Здравейте, мили българи! Къде съм сега? Някои от вас ще се питат. Ще ви кажа. Директно от Нью-Йорк, април, 25 април, 11:20 сутринта. Ей, тук директно съм от палатките от Централния парк, от най-опасното място в света. Хора, днеска стоя, братче, 4-6 сутринта, с бинокъл, с голяма камера и гледам какво става. Влизат ли, излизат ли? Хора, нищо няма. Нищо няма, това също е една манипулация. Аз ви го казвам, тук съм стоял над 100 часа последния един месец. Направил съм снимки, видеа, работи, чудеса. Хора, това е един голям цирк, бе. Да ви обясня какво става. Един вирус, за да бъде установен, трябва първо да се изолира. След това, като се изолира, трябва да се даде на човек и този човек трябва да има същите симптоми да се разболее. След това, този същия човек, разболение да даде на друг. Така се определя един вирус. А тие какво направиха в Китай, братче? Вземаха там едни проби над едни починали хора и видяха им генетичния код и после викат, братче, това е вирус. Така, добре. Обаче то не е доказано. До сега не е доказано. Вече става 40 дена нагоре. Няма никакви доказателства. Никой не може да докаже. Така, след това, братче, викат, абе, добре. Ще пробваме, ще правим тези тестове. С този тест, който между другото в целия свят го ползват, човека, който е създал теста през 89-та година, казва, че с този тест не може да се установява дали има вирус или няма вирус. Той е само за бактерии. Както и да е, това е друга тема. И сега, братче, казват, който има част от този генетичен пул в неговото DNA, той е и той е носител на коронавируса. Абе, хора, милиони хора има, бе. Милиони хора има с този генетичен код. Или с част от него. Теста не може да определим колко си болен, колко не е. Това са пълни измислици. Измислици пълни, аз ви казвам. И още нещо да ви кажа, където хората не го знаят. Не го знаят. Ако се разболееш, тук има много хора, протестират. Жени, които мъжете са им починали или обратно, мъжете протестират. Ако се разболееш от нещо и ако починеш, болницата получава $4,900. Обаче, от цената, какво казаха, ако установят, че ти имаш позитивно на коронавируса, ако имаш позитивно, болницата получава $19,000. А, ако този болен отиде на вентилатори, братче, получават $38,000 на човек. И много хора викат, братче, абе, жена ми почина, мъжа ми почина от тази болест, те на смъртния акт пишат, че почина от COVID-19. Хора, събудете се, бе. Сега сте спали. Вчерашното видео, където го сложих в YouTube, само за 7 часа стигна до 700 000 човека. Тръгна вайрал, защото пуснах видеа, работи, които никой не ги виждал. И YouTube веднага ги свали. Ама това вече няма никой да го свали. Казвам ви истината. Его, директно съм е тук, братче. Гледам ги. Вътре не знам какво правят в това оранжерия или вътре какво правят. Не знам дали съдят гъби или какво правят вътре. Домати, картофи, обаче човек не съм видял. Стотици часове. Тук от март месец стоя. От март месец стоя като щъркия, братче. Гледам ги и викам, хора, аз в Холивуд живея също, бе. Аз такива филми не съм виждал там, бе. Не съм виждал, бе. На Сънсет булевард, бе. Апартамент имам на Сънсет булевард и на Фейрфакс, бе. Не съм виждал там в студиото такива филми. Затова ви казвам, хора, споделите хората да знаят, защото хората се притесняват. Не се притеснявате, това е грип, бе. Това са грипови работи, бе. Обаче, братче, най-лесно се манипулира един народ и историята може да видите, когато народът е страхлив. Това е положението. Директно от Нью-Йорк, 25 април, Митко президента, казвам ви какво. Какво е положението? Какво е положението? Стотици часове седя и ги гледам. Няма нищо, братче. Няма нищо. Обаче тая телевизия бухка ги тия номера. И те виждат, те в началото ни видяха, че не могат да направят номерата и викат, добре, ако си болен от грип, а плевмония, от рак, от това, от това, каквото стане, пиши го. Пиши го, че е COVID-19. Да правим номера, хората се стряскат. Ей, народе, кога ще се събудим? Кога ще се събудим от този зимен сън? Кога? Пак ви питам. Обичам ви, лек ден и пак ви казвам, ситуацията, ето вижте я. Това е положението, хора. Всичко е един голям цирк.